И големият въпрос, дали може България да разчита на Европа, за да се справи с спрените газови доставки и категоричната позиция, която има, или трябва да предприема самостоятелни действия. Включваме сега Юлиан Попов, той е политически съветник на Европейската климатична фондация. Познавате го и като бивш служебен министър на околната среда и водите. Добро утро. Добро утро. Може ли да разчита България на европейските институции, на общо европейски отговор, или трябва самостоятелно да се спасяваме, след като Русия за втори път ни спря газа? Преди всичко България трябва да търси самостоятелно реални мерки за решаване на този проблем. Разбира се, в координация и с съдействието на европейските институции, но ние не можем да очакваме от европейските институции някакво радикално решение за българските газови и енергийни проблеми по принцип. Така че да, с гърба на европейските институции и особено с юридическата подкрепа на европейските институции. Това помага много, но решенията се намират в България. Има ли действително, господин Попов, държави, които плащат в рубли, европейски такива, защото се появи такава информация или може да кажем спекулация дори? Това е спекулация, защото, както обясни и вашия кореспондент, тук не става въпрос за това дали България изважда от джоба си рубли или долари и ги дава на Русия, а за една сложна верига от прехвърляне и конвертиране на валути, в която интерпретациите могат да бъдат различни. И в този смисъл, аз мисля, че доколкото знам, няма за сега държави, които просто изцяло да се съгласили на руските искания. Но, както казвам, това отново е въпрос на интерпретация и как точно ще бъде погледнато. И също на възможността на Владимир Путин да представи това изискване като победа над европейските си партньори в една така много непредвидима битка между Русия и бившите добри и предвидими партньори в енергийно отношение. Втори ден, след като газоподаването беше спряно от страна на Газпром Експорт, как си обяснявате това, че шок в България няма заради края на отоплителния сезон или заради действия, които предварително управляващите са направили? Спирането на газа, първо ние не знаем в какво точно се състои, до каква степен е това спиране. Нали, това не е един кран, който го спираш и край. Освен това, България има запаси от газ и края на отоплителния сезон, както казвате, има голямо значение, тъй като голямата част от газовото потребление в България отива в топлофикациите, така че когато те спрат, е по-трудно да съществува криза. Кризата ще се усети, може би след месец, ако до един месец не се намерят други решения, но други решения има, тъй като България разполага с инфраструктура с съседни страни, през които да може да бъде вкаран газ, а след 2-3 месеца очакваме българо-гръцка интерконектор да бъде завършен, който в още по-голяма степен ще улесни вноса на газ. Но това ще бъде един по-сложен въпрос, защото вместо да България да разполага с един основен доставчик и вносител, ще трябва да търси множество различни решения, с множество договори, с множество договорки, което аз вярвам, че ще стане. Кои са потенциалните страни, от които сега можем да вкарваме газ? Може да вкарва газ през Гърция, през Турция, през Румъния. Откъде идва като начало този газ е отделен въпрос. Той може да идва през доставки на втечнен газ в Гърция, азерски газ, който идва през Турция и може да влезе в България или да влезе в Гърция оттам в България. Румъния е производител на газ. Газовите пазари са относително интегрирани, но не толкова добре, колкото електроенергийните пазари, но все пак след 2014 година беше направено много за интеграцията на инфраструктурата. Така че има възможност. Едно нещо, което не знам и би трябвало също да се провери, какви са възможностите да се извършат реверсивни доставки на руски газ, който
транзитира през България, отива след това нагоре в Сърбия, Унгария и така нататък. И този газ да се върне обратно в България. Споменавайки пак за тази реверсивна връзка и възможност, вчера Корнелия Нинова поиска правителството да възстанови разговорите с Газпром по сега съществуващия договор. Трябва ли според вас България да продължи да търгува с Русия? България трябва да продължи да си изпълнява договорните задължения. Това е важно, за да не се окаже в ситуация, в която ще бъде юридически уязвима и преговорно уязвима. Преговори по принцип трябва да се водят, но те трябва да бъдат ясно насочени към максимално и максимално бързо и по обем и по време намаляване на търговските взаимоотношения с Русия във всички точки. Това не е толкова трудно, тъй като България има много малка износна зависимост към Русия. Практически руският пазар за българските стоки е минимален, а българският внос на газ и на други продукти, петрол трябва да се има предвид също, са сравнително ограничени. България е страна с относително ниска енергийна зависимост. Една от най-ниските енергийни зависимости в Европейския съюз. Господин Попов, вие призовавате за ответен удар на санкциите, които вече България понася. Да, обяснете ни как да изглежда този ответен удар, накратко моля. Ответният удар трябва да е юридически добре подготвен. Това, което аз бих призовал, е много сериозен юридически анализ, due diligence и одит на позициите на Лукойл и на Турски поток в България. Ние не бива да извършваме физически спирания без юридическа подготовка, но трябва да се види какво може да се направи, за да могат тези инфраструктури да бъдат взети под максимален оперативен контрол и постепенно, по възможност бързо, да бъдат прехвърлени в собственост и с договори, които да бъдат изцяло контролирани от България, а не от Русия, която е изключително непредвидим партньор и ще бъде непредвидим в следващите години. Благодаря ви, Юлиян Попов, с коментар и анализ на газовата ситуация в България, след като Русия на 27 април спря доставките до нашата страна. Имаме, разбира се, и късмета, че краят на отоплителния сезон настъпи и че предстоят топли дни.